Митко Ценов ще бяга утре в Монако. Националният рекордьор на 3000 метра Стипъл Чейс е единственият български участник на Диамантената лига. Атлетът от Мездра ще стартира на последния турнир от веригата преди световното първенство в Лондон, което ще се проведе от 4 до 13 август и за което има покрит норматив. Възпитаникът на Йоло Николов ще е един от двамата европейци в тази дисциплина. Другият представител на Стария континент, който ще бяга в Стипъл Чейс, е Джилиали Бердани от Франция. Сред основните фаворити за победата в Монако са олимпийският шампион от Рио-де-Жанейро Консеслус Кипруто от Кения и сънародникът му Езекил Кембой, двукратен олимпийски и четирикратен световен шампион в дисциплината. Междувременно кметът на Мездра Геннади Съпков връчи поздравителни адреси и парични приеми от по 500 лева на Ценов и неговия треньор и състезател от спортен клуб атлет Йоло Николов. Поводът е спечелването на златните медали на Балканиадата в дисциплините 1500 и 5000 метра. На срещата с двамата спортисти бяха обсъдени актуални проблеми на спорта в града и възможностите за развитието му.